България подготвя списък с храни, производство на мултинационални компании, за да установим дали има различия в качеството в сравнение с страните от Западна Европа. От Вишеградската четворка Словакия доказва с пълноценно изследване двоен стандарт на храните. Докато чакаме резултатите на нашето проучване, екипът ни направи собствено проучване с известна марка течен шоколад. Какви разлики открихме и може ли да се приеме, че продуктът за нашия пазар е по-некачествен, вижте в репортерския поглед на Мария Чернева. Имаме голям късмет. Международна верига извадила на промоция известна марка течен шоколад. Произведена във Франкфурт, шоколадът вероятно е дошъл от дъщерен магазин Германия, защото същата марка тук най-често се среща произведена в Полша. А ние пък имаме възможност да сравним двата продукта. Освен че има видима разлика, едното е по-мазно и меко, то е и с по-силен аромат на лешници. За разликите във вкуса обаче се налага да направим разширено допитване сред колегите. Те пък се включват с удоволствие. Тук усещах, че има повече лешници, които са по-типични за този вид течен шоколад. Но има разлика в вкуса. Определено това не е един и същи продукт. Не усещам да има някаква разлика, честно казано. Аз разлика не усещам. Не усещаш. Добре. Трябва ли да има? Този е леко по-шоколадов вкус. Има разлика и във вкуса, и в консистенцията. Тези разлики или двойния стандарт в храните от една марка предизвика гнева на Вишеградската четворка. Полша, Чехия, Унгария и Словакия настояха пред Еврокомисията да принуди мултинационалните компании да предлагат продукти от дадена марка навсякъде с едно и също качество. В различните държави членки на Европейския съюз купуваме храни в едни и същи опаковки, но с различно съдържание, което е недопустимо за потребителите. Имаме единен европейски пазар и потребителят очаква храните, които са в еднакви опаковки, да имат еднакво съдържание. Към този натиск се присъедини и България. Настояваме да се създаде общ орган, който да следи за спазване на качеството на храните, така че те да бъдат еднакви в Западна и Източна Европа. Германия опонира светкавично. Това означава поне още 700 чиновника към и без това тежката бюрокрация. Но само разлети още повече обидата на източноевропейците. Изследвахме качеството на храните през последните години и осъзнахме, че в повечето случаи съществува разлика в сравнение с продуктите в Централна и Западна Европа. Това може да се нарече хранителна дискриминация. Не сме хора втора ръка. Унгарците очакват да могат да си купуват качествена храна от мултинационалните компании. Извън емоциите обаче, нов европейски регламент, който да се намеси в свещените пазарни механизми, изглежда нереалистичен. Още повече, че компаниите не правят нищо незаконно. Важно е съдържанието да отговаря на изписаното на етикета. Извън емоциите остава логиката единствено и само на конкуренцията. Мотивът на тези компании да го правят е само и единствено цената и пазара. Нищо друго. Няма нищо друго. Нито ни смятат за втора ръка хора, нито нищо. Просто на база анализи на продажбите, на конкуренцията, те са изчислили, че този продукт трябва да се движи в тия граници на цените. След като се движи в тия граници на цените, той трябва да се произвежда от тия и тия суровини, за да може да се вмъкне и да има печалба. И така, след като отхвърлим дискриминацията като причина за двойния стандарт, остава цената и качеството. Въпреки, че и качеството е въпрос на гледна точка. Да, но това, което на мен ми прави впечатление е, че прочетох какво съдържа. И двете бурканчета съдържат палмово масло. От всички заместващи съставки може да се каже, че палмовото масло е по-ефтиното, по-некачественото. Тук то присъства и в двата продукта. То е по-нездравословния заместител на маслото, но пък придава по-добри качества. Хидрогенираните масла дават по-добър вкус, по-добра консистенция, по-голяма трайност. Обърках ли ви? Сега можем ли да броим палмовото масло за по-некачествен продукт? То, ако следваме студената логика на пазара, ефтино също не е равносилно на некачествено. В Унгария, например, забелязали, че едни и същи напитки на техния пазар се продават с глюкозофруктозен сироп, за разлика от същите в Германия, които са с захар. Нищо лично, както се казва. Нищо срещу тях, нищо в полза на немците. Захарта в Германия просто е по-ефтиното сладко, защото страната субсидира производството й, както впрочем и сухото мляко. И това може би обяснява по-високото му съдържание в продукта произведен в Германия, 7,6% с процент повече, отколкото този произведен в
Полша, но тук, за разлика от германския, има суроватка, по-добрата съставка, макар и по-ефтина, но в Полша. Бизнесът припомня и друг пример от близкото минало. Един хранително-вкусов скандал в Съединените щати. Където мексиканската кока-кола, идваща от Мексико, като внос за емигрантите, беше по-предпочитана от оригиналната кока-кола. Първоначално от компанията майка обясниха, че това е било заради стъклените бутилки и носталгията, нали, по стъклените бутилки, но не. Обратно на очакванията, мексиканската кола се оказва по-вкусна, защото там бутилиращата компания използва захар, за разлика от американския продукт с глюкозофруктозен сироп. Обратно на очакванията, защото американският пазар е уж по-платежоспособен, но икономическата логика диктува друго. Захарта е по-скъпа в щатите, отколкото в Мексико. Правителство силно субсидираше производството на царевица. Тази царевица нямаше какво да се прави, освен под формата на изоглюкоза и съответно затова се смени, тя поевтиня много. Има само единствено интерес, който се гони, и това е причината за тези диспропорции в предлагането на един или друг продукт. Дали нашия пазар страда от подобни диспропорции, в какви мащаби, е рано да се каже. От Агенцията за безопасност на храните все още чертаят конструкцията на бъдещо изследване. Изчакват да видят и опита на колегите си от Вишеградската четворка. Най-подробна информация, с която разполагаме към момента, е от колегите от Словакия. Словашката република отдели значителни средства, за да провери дали това е така, в сертифицирана лаборатория. Там бяха лабораторно тествани 22 храни и при почти половината от тях имаше разлики в съдържанието. Еднаква опаковка, различно съдържание. Предстои да получим информация от останалите страни членки, но все пак на нас това не ни е пречка да си създадем и си създаваме собствен план за действие върху това върху какви групи храни ще се съсредоточим, от кои страни. Ние сме се насочили местни продукти, млечни продукти, шоколадови изделия, напитки, подправки, вероятно риба, консерви, хлебни изделия, също така споменаваните френски круасани, например, дали с масло или с растителни мазнини. Въпросът е да се реши коя страна ще бъде, с коя страна ще се съпоставяме. Говорим за качествени различия на храните. Не говорим за опасни храни на пазара. Това е много важно за потребителите да го знаят. И словаците, може би през три изречения, четвъртото име, че всъщност храните, които са изпитвани наред с качествените показатели, за които са изпитвани за критериите за безопасност и е установено, че храните съответстват на изискванията за безопасност. Още първия продукт, към който посегнахме, открихме видими различия. Подробно изследвана в лаборатория, без съмнение, ще извади още разлики. Но със сигурност няма да открие конфликт с законите. Законно, но не особено етично, казва бизнеса, защото потребителят е заблуден, че купува същото, равнопоставен на западноевропейца. И ако постигането на общ европейски икономически натиск върху производителите изглежда утопично, тогава какво? Принудителните мерки към производителите и по-специално към търговците. Защото когато търговците принудат производителите, те ще се нагласат. Към търговците са следните. Аз бих въдворил тия стоки в щандове, на които ясно пише, че са произведени с заместващи продукти. Ясно. Когато спрат клиентите да ги купуват, ще трябва да се купуват други, да се доставят продукти. Други стоки. Нещо повече. Аз бих принудил съответната компания да даде право на информиран избор. Т.е. до стоката с заместващи съставки да има стоки с незаместващи съставки. Информираният избор е друго нещо. И потреблението естествено ще моделира производителите. Не че и сега етикетите не са подробни, въпреки че тези в Германия са значително по-четливи. Остава да разчитаме на по-висока потребителска култура. Но това е друга тема.